Обучението на студентите в специалност електроенергетика и електрообзавеждане осигурява умения и знания за работа с модерни технологии и съоръжения при производство, пренасене, разпределение и ефективно използване на електрическата енергия. Това гарантира престижна и високо заплатена професионална реализация на пазара на труда. През 2002 година завърших Русенския университет, специалност електроенергетика и електрообзавеждане. Образователна степен магистър. В момента работя във фирма за лицензиран технически надзор на съоръжения с повишена опасност. Същата съм инспектор и се занимавам с съгласуване на инвестиционни проекти, изготвяне на техническа документация и технически прегледи на съоръженията с повишена опасност. Работата ми е изключително отговорна и напрегната. Но благодарение на качествената подготовка, получена в Русенския университет, се чувствам сигурен в себе си и на мястото си. Причината да запиша тази специалност беше нейната универсалност и перспективата, която ми дава. Здравейте! Казвам се Богдан Денов и съм завършил Русенския университет Ангел Кънчев със специалност електроенергетика и електрообзавеждане. Бакалавър, а след това е магистър. В момента работя в ЕРП Север като специалист силно-токови инсталации. Освен в електроразпределителните дружества, завършилите могат да работят във всички видове централи, подстанции, а също така и в енергийния системен оператор. Той, както и ЕРП Север, предлагат много добри стипендиантски програми. Дипломата носите по вашето обучение, а след това имате осигурена работа при тях с възможност за кариерно развитие. Също така имате и добри стажантски програми. Лично аз съм доволен от своята реализация и смятам, че вие също можете да постигнете много добри резултати, ако изберете да завършите специалност електроенергетика и електрообзавеждане. Тя е наистина много всеобхватна и предлага много възможности пред вас, що ме завършите. Завършилите електроинженери със специалност електроенергетика и електрообзавеждане могат да работят като ръководители, организатори или специалисти във всички структури на енергийната система на България. В традиционните производствени мощности на електроенергия, в фотоволтаични и вятърни паркове, а също и в енергийните отрасли на всички държавни и частни фирми в страната и чужбина. Дипломите на инженерите, завършили специалност електроенергетика и електрообзавеждане, се признават в целия Европейски съюз – Турция, Русия, Канада, Съединените американски щати и в много други държави.